On va se nommer les vidéos. Là, si jamais c'est tu streams, mais là, c'est gars, si tu pouvais aller sur tu veux mettre car, là tu me fais cam, non, mais si tu fais cam, moi, quand tu te couvres, c'est moi, ensuite, να χωρί σιγά δύο κόφωρα με δύο σιγά σιγά ή σιγά δύο σε σκοναρέτ ένα μομέντ Μαμό Μαμό, στάω ли да затвориш вратата? Извинете хора. Момент. Сега наистина. Аха. Окей. Сега ще изчакам. Повече хора да се съберат, които ме гледат. Да. Сега хора ще видя дали се чувам. В момента чувам ли се? В момента чувам ли се? Ехо. Не знам дали се чувам. Ако това, ако натисна тук. Сега да видим. Ох. Ехо. Нали си чувам? Хора сега разбрахте с чувам. То така. Ехо. Някой на стрима. Добре, хора, разбрах се с този момент. Добре. Сега ще чакам да хора да стрима. Са. Да хора. Аз искам да изпробвам вашите декове. Ето имам Айша, изкоро ще стана 8 лев и ще правя по-дълги лайфове. И така. Момент хора, и сега се връщам.
Няма го спира, но пауза, че може да го спра целия стрим и да го прекрати без да искам. Добре, че сега ме гледате. Сега ще правя нещо, като остане. Това е дека същност. Всъщност ще прекрати лайфа.